Здрасте, хора! Нямаше ни от много време. Да, направихме едни клипчета от морето, от почивката ни, от лятото, август месец, на тук. Обаче YouTube не бамва, не ни дава да качваме клиповете. От сме по Бански. Защото сме по Бански, защото там говорим някакви неща, защото на едното клипче има някаква музика и както и да е. В момента сме отново в Англия, Лондон. Да снимаме, много неща. Давай, дърпай вратата. Ние сме в Люшъм шопинг център. Надето иска да си купи... Нацни това копчета ти, на двата съм сигурен. Да, на първия етаж сме Норд. Ето на нас. G. Да. Да видим дали магазин е отворен. Нада иска да си купи едно шише. С спрей. И напиш. Нади Стич. Ние сме гледали иначе филма. Заслужава си, ако не сте го гледали. Ако не гледахте това видео. Не, ако не са гледали. Да, като гледате видеото, тате всичко е клево. Село на тука, Нади, на тука сме. Върви. Ама не знам къде са шишета. Там има ли шишета? Сега ще видим. Търсим си някакво шише. Да видим. Тук вече всичко е за Хелоуин. Къде отиваш сега? Там няма нищо, там се излиза. Да влеземе тук, защото всичко затваря. Всичко е за Хелоуин. Ела на тук, не бързай. Water bottle. Maybe this side, come. Nadi. This side, come. Сме на щанда с коледните неща. Октомври месец. Let's go to see, come.